И така, здравейте, днес снимам на Гарис Мод и пак ще ме спавне в някой сейв гейм, който е много тъп. Всеки път ме спавнва в него. И всеки път трябва да убивам гуарда и... Просто много тъпо. Само да си намалим малко звука. Но... И така, отиваме по-надалечко и там ще стрим заради този гуард. Или пък просто гуардиана. Да си отиде там. И време да построим нещо, с което може да убием гуардиана. Например, с... Доктор Ливайн, който седи на столче. Към. Така. Така. Е така. И е така. Ягнем стайл, сега фейс ползер. Цак, и сега какво да... Опа! Сега какво да поснем? Ега, някакъв учуден, че танцува Гагнем стайл. Опа, Гагнем стайл! Сега ще кой да спалнеме, да му направим някакво лице. Да поснем някакво лице, на кой... Е, на... Да. Не. Face poser. И... Нищо, това ще ми бой над кукла. А, падна. Така... Не спраме да го убиеме. Чит. Значи най-безопасното място е да го убиете ето от тук. Значи се трябва да го убия с това, с всичките патрони. 300 патрона, ако не съм му вкарал и да не умре, аз съм... Добре. И стана перфектно. Жалко, че с това не мога да се стреля. Само с махага не може да се стреля. И откъде си смените скина на 2011, ако не сте си я купили. Еми, цъкате options, модел. И си тръсти скин моят е този, само да съм убия, ще ви го покажа. С кого се съм убия, аз врата. Не съм стига. Как ги сменим така бързо, еми...
А, мох. Цъкам спама много пъти едно. Добре. Провалена опица, там ще ме убие. Де, уби бе! Вижте хубавият ми скин. Ето го. И не чакайте да ви разпаване. Цъкате направо... Сега видим какво да сложим. Ховърбол. Значи ховърбола ще го държи във въздуха. Което става много добре. Ето сега ще ви покажа. Так. Ама с какво се контролира ховърбола? Аха. И с ховърбола може да си направите нещо като самолетче. Отидете на тръстър. Взимате някакви, слагаме един тук. Един голям. И целта е сега за завиване да направим... по-малко, за да може да завива гладко и без да се блъскате. Е, направил тук от Thruster Force, правите така. И вече този тръстър, който сте избрали, значи за целта и така правите. И юпикай! Нямах точно това предвид всички да се включват. Нямаше да бъде само за напред. Иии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 ii Аха, е такава ми е целта. И... та... Аре бе! Айде бе! Абе! Хора, помощ! Ваната, тъпата вана, не ще тира се! Ай, какво съм парализирал, бе! Да не съм това... Да не съм това... Аха, ето какво съм парализирал. Абе, стига, бе. Абе, какво? Значи, е така и... Стоп! Бах ти букулка. Не мога да си направиш една свестна кола като хората. Гледайте, пат. Трябва да си видя профила в YouTube, колко гледания имам. А, е така. Парализираме. И взимате уелт, за да го закрепите. Цъкате така, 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 така. И взимате този тъп гън и освобождате тъпото нещо. Завъртате го, качват. Казах, качват.
6. В момента може да летиме. Ей! И това беше всичко от мен, как да си направите нещо подобно на самолет.